Градоначалниците от региона отчетоха недостиг на финансиране от държавата за нормалното зимно почистване. Те апелираха да се помисли на по-високо ниво за това как да бъдат възстановени вложените от тях средства за поддържане на второкласната и третокласна пътна мрежа. Това е проблем, който зрее от години. От община Русе заявиха, че са си взели поука от пропуските, направени през миналата година при снегопочистването. Оказа се, че за нормалната поддръжка на общината са необходими 1 милион лева, а от държавата са дадени едва 131 хиляди. Някои от улиците в същото време в централната част на града и в кварталите поддържаха от техника, която не разполага с устройства за разпръскване и третиране на препарати, като основно се използваха колесни трактори с гребла. На тези места снегопочистването не бе особено качествено поради липса на препарат за третиране на пътната настилка. Допълнително затруднение създаваха и паркиралите в двете платна по тези места пътни превозни средства. Визирам най-вече улиците Муткурова, Видин, Неофит, Рилски и други. Три фирми ще почистват пътищата и улиците в Русенско. От общината се заканиха да глобяват водачите, които оставят по централните пътни артерии автомобилите си, като така блокират снегопочистващата техника. Ще се използват малогабаритни машини, които да влизат в кварталните улички и тротуарите. При необходимост и при навявания ще бъде затварян пътят между Николово и Червена вода, където често преспите минават 2 метра. Обсъдена бе и идеята за обходен маршрут по пътя Русе-Варна, тъй като след района на ДСС има ниска част, в която традиционно се образуват големи преспи.